такъв начин. Ама така и в демократичните държави. Там не се и във въпроса има само някакъв принципен... По коя тема? Не, в края на краищата... Принципен въпрос. По коя тема? По някоя от темите, които... Тук избор е технологичен. За Белене въпроса не е принципен да има ли централа. Всички сме за. Не, аз мисля, че този въпрос не е много ясен, дали всички сме за или не. Кой е от тази гледна точка, а когато е продължена една година даваш разнопосочни сигнали, очевидно не искаш да се реализира този проект. Бойко Борисов казва, че е съгласен на Белене, въпрос е каква цена. Ама, значи като говорим каква цена, не е ли правителството това, което трябва да прецени цената, кой трябва да му отговори на въпросите, които ги задава от юли насам, между другото. Ами включително и правилното, защото договорености има. Поред мен, въпросът е стратегически. Аз мисля, че един референдум има място, но не виждам защо трябва да стигаме до там. Тъй като очевидна е необходимостта, ако искаме да градим една високотехнологична държава и икономика, това е един проект, който ни дава дългосрочна сигурност. Аз ще ви кажа, няколко изтребителя нови струват толкова, колкото струваят с Белене. Мисля, че от гледна точка на сигурността, просто колко един формален пример. Защото тук Бойко Борисов пита точно от миналата година. Аз говоря най-общо, тъй като един нов изтребител струва над 1 милиард долара, примерно. Няколко такива изтребителя, ако трябва да превъоръжаваме армията, това са коментари от години, които се водят, струват колкото реализацията на АЕЦ Белене, приблизително. Мисля си, че АЕЦ Белене е проект, който в много по-голяма степен би ни гарантирал сигурността, отколкото не ги противопоставям, просто давам пример. И ако си спомнете какво каза Бойко Борисов, ние трябва да участваме в противоракетната отбрана, защото няма кой да ни пази атомните централи. Аз искам да станем... Когато ги направим. Да, примерно. Не е сериозно по такива големи въпроси, такова отношение. И аз мисля, че ние тук цялата държава ставаме заложник на настроенията и вероятно разговорите на Бойко Борисов с един или друг. Имам чувство, че този, с който говори последен, след това изразява съответното мнение. Аз мисля, че за първи път се поставя въпроса, ние сме го поставили от новото време много пъти, точно по този начин. Колко струва това и кой го плаща? Защото като говорим дали струва 5 милиарда или 10, ние не говорим за подарък, вие ще го плащате. Това означава 2000 лева. Ти няма да го плащаш. Също. И мен не ми се дава 2000 лева за АЕЦ Белене в момента по никакъв начин. Мисля, има толкова достатъчно. Този отговор бързо може да се даде, стига някой да седне и да направи изчисленията. Защо не го прави? Ама защото между 5 и 10 милиарда е голяма разлика. Един случай ще даваш 1000, другия 2. И аз ви казвам, че не искам да ги давам. Има ток достатъчно и за климата, и за лампите. Индустриалното потребление не е цъфнало, не харчим повече ток, напротив намаля, така че към момента драма нямаме. И ако сега трябва да плата 2000 лева, за да се фука някой за 30 години напред, че срязал лента на АЕЦ Белене, не съм много доволен. Второ, аз искам да направя референдум, България да стане космически център на Балканите. Хубаво ли е? Хубаво е за икономиката и за науката. Да, нямаме сувалки, не мога летим към момент. Иначе на референдум ще пиша да. Много ми се иска да сме с космонавти. По този начин въпроса, извинявайте, ме звучи изключително лаически. Какво означава това, искаме Белене, нямаме яснота, имаме пълна яснота. Нека да има атомна централа, след като АЕЦ остана на това. Но още не е формулиран този въпрос. Въпросът е колко струва и как го правим. Защото ако консултантите взимат 1 милиард, нали, както се говори, не сме ги видяли тия договори. АЕЦ Белене е най-голямата държавна тайна. Когато подписваха договори, когато Путин идваше, когато обяснях с Русия как ще финансира проекта, как са готови да дадат парите, никой не казва, колко пари, за колко време, при каква лихва, кой ги плаща, как ги връщаме? Ама кой да каже, някой трябва да попита. Мисля, че това правителство, ако смятате, че подхожда правилно, можеше много отдавна да извади на масата и да каже. Това са възможностите, това са инвеститорите. Ама колко време? Аз лично се чуя, кое са инвеститорите. Имаше ангажимент още някъде към октомври да го направят. Мина една година, почти от тогава. Че защото в момента Белене не е приоритет по време на криза да заложиш 10 милиарда борч и да ги похарчи. Това са пари взети на заем. Ама може да има финансов план. Нека да още малко външна политика и криза. Може да започне реализацията сега и да продължава. Може. Ние в момента пак въпрос... така може да направим Байконур и Кейп Канаверал. Разбира се, това създава работни места, създава възможността. Добре, господа, хайде да минем към следващия въпрос, защото имаме още малко време. Става дума пак за външна политика и сигналите от Брюксел. Знаете, че ще идва Евростат да проверя статистическите ни данни, дали са верни, дали е било лъгано, а защо е актуализиран бюджета и така нататък. Защо е толкова драстично скочи бюджетния дефицит, който подадохме на два пъти и не беше точен. Това знак ли е за криза на доверието към Брюксел, защото това правителство, т.е. от Брюксел към нас, защото това правителство, всъщност това му беше най-големия така знамето, което развяваше, че има доверието на Брюксел.
и на Европа. Първо, нека да видим проверката. Второ, аз смятам, че наистина просто се ползва с доверието на Европа. Виждате разговорите с Европейски съюз, виждате разговорите с Еврокомисията. Смятам, че за първи път имаме такава подкрепа. Особено след проблемите, нали, делата, обвиненията в корупция, съмненията в злоупотреба с фондове, които наследихме отпреди. Така че, ако дойде тази проверка и докаже, че статистиката е неточна, ще трябва да бъде поправена. Ако се окаже, че изследването, което правим, методиката, която ползваме, е некоректна, а трябва да бъде оправено и в подхода на кабинета, в това, че е честен, че открито говори по тези теми, че не ги прибира писмата и не ги крие, както предния кабинет, мога само да виждам положителни страни. Господин Вигени, вие като евродепутат може да имате и друга гледна точка. Да, моята гледна точка е друга, защото да, в някакъв смисъл има подкрепа това правителство, както и всяко европейско правителство. То не воюва с Европейската комисия, нито комисията с него. Но виждаме поредица от събития, които показват, че това доверие започва да се топи. Първо, това правителство се провали в идеята си, че с идването си на власт всички проблеми с европейските фондове. Какво се случва? Не само, че не бяха решени, ми нещата се влошават. Втори елемент, който беше приоритетен и така се развяваха знамена и по време на кампанията, присъединяването към еврозоната и включването в Европейския валутен механизъм, нищо такова не се случи, няма и да се случи. Трети елемент, борбата с престъпността. Тук си запазваме правото да я коментираме след няколко месеца, когато така поредицата от действия стигнат до такова състояние, че и там ще можем съвсем видим провал да видим. И ето елемента с икономиката, икономическото развитие. Европейската комисия, не бих казал, че самата проверка на Евростат е толкова страшна за България, но начина, по който бяха зададени въпросите от Олирен към българското правителство и коментара, вече показва, че нещата придобиват един особен характер. Значи Оли Рен казва, първо, защо толкова рязко се увеличава дефицита за миналата година? И не е вярно договорите. Второ, защо се прави актуализация на бюджета без да има някаква за тази година, без да има някаква съществена промяна в икономическата ситуация? Не, тук, всъщност... Ред неща, които там си задават въпроса, да. Разбирате ли? Защото този хаос, който ние свикнахме... А въпроса, как в предния кабинет, Ахмед, тогава има договор за 1 милион да комисионна по хидроинженерство. Не си ли задават този въпрос, как предното правителство, мандатоносителя му, не е случайен човек, той дед го е съставил с указа на президента, се пише консултант, взема хронари от 1,5 милиона. Не, добре, ние за кръстовицата и 99% вода, може да си оговорим още 3 години, но това не променя факта сега. Това не променя факта сега, как това правителство същото правителство, когато знаеш как ги отворя. Слушайте, първо говорите един върху друг и нищо не се чува, и второ, по едно изречение за финал, тъй като сме буквално имаме една по-малко от минута. Кажете. Смятам, че кабинета прави всичко по силите си. Аз вярвам, че ще успеят в това свое желание, в тази битка с корупцията и с престъпността, защото Европа ни преследва за едно единствено нещо. Корупцията. И в съдебната система, и в изпълнителната власт, кражбите и липсата на ред и закон. Аз също смятам, че правителството прави всичко по силите си, но само толкова силите. Има очевидно несправяне с целия кръг от въпроси, които има.